Здравейте, приятели! Знам, че не ми виждате главата, но фокусът не е там в момента. Бих казал, че да, отдавна не сме виждали видео с китара, може би защото този пръст ми е малко повреден от известно време, няколко месеца, но реших, че мога да ви покажа нещо с един пръст и да използвам този пръст като спомагателен, тук отзад на грифа, ето така. Просто днес е 1 юни, деня на детето, и реших, че е удобен повод да припомня за свиренето. И ето така, вижте с един пръст колко лесно се свири. Малко несъвършено, прецето прави така. Най-просто нещо. И ето сега ще пробвам малко по-съвършено да свиря. Може и без перце, просто го махаме това перце и подръпваме струната ето така. Забравих да ви кажа, че се намираме на 12-то пракче, ето тук. 12-то пракче. Пробвайте и не спирайте да свирите. До следващия път.